Здравей, приятели! Това е моят четвърти епизод в Evilcraft. Аз съм DDD. И хайде да започваме с епизодчето. Първо, много хора искаха да им покажа скина си в цял формат. Моя скин представлява пиратски костюм, който е по-точно Jack Sparrow. И много ма кефи. И затова съм си с него. Намирам се в момента в нашата дупка, която ние купаем за ресурси. И тя е почти завършена, понеже вече във всички краища не ми стига Haste 2. И след като се върна сега и оставя тези последни ресурси, ще го съборя и най-вероятно ще го построя другаде. Но сега да разкопаме тук, да съберем каквото остана и ще ви разкажа плана си за... Оха! Ще ви разкажа плана си за този епизод. Този епизод ще е малко по-различен от другите, или поне част от него, понеже имам много пъклен план замислен. Имам намерение да пранкна един от нашите играчи и това ще е най-вероятно Зайо, понеже преди няколко дни се пошегувах, че скоро ще го пранкна и той си мисля, че ще остане не пранкнат, но аз като кажа нещо го изпълнявам и най-вероятно още в този епизод ще видите пранка, който съм замислил. Сега се към ще се качим горе и ще трябва да почнем да трошим този коуст. Да, направих си вчера кирка, която ще ви покажа, много хубава кирка. Най-накрая имам собствена кирка с форчан, след като загубих моята няколко пъти. Идах, пак поправях, няма начин. И сега ще ви покажа. А, и между другото, как може всички да казахте на Преслав, че съм му използвал кравите. Той много ми се разсърди, момчето. Не, това е шега. С Преслав сме много големи приятели и той ми е позволил да правя каквото искам с неговата база, понеже ние сме в един отбор и общо взето живеем заедно. Но аз се възпрепятствам да ползвам ресурсите му и ползвам мой общо взето. Но, например, той ми помогна супер много с този бейкън, като ми услужи с голям брой блокове в началото и сега като го съборя, ще му ги върна, даже и бейкън е негов. И най-вероятно ще отида да пофарвам малко глави и да си направя собствен бейкън. Да, както виждате, имам шир с мене. Пранка, който съм замислил, е да построя гигантска статуя на Зайк в базата на Зайо. Но това няма да е всичко, понеже той е супер много се кефи на зайца, нали? И супер много се зарадва, гигантски заек, адския заек. Но мисля да го заредя вътре с динамит. И нали да има табелки, да обозначава, че нали, този пранк е от мен. И че съм го направил да се кефи и всичко. И мисля да го вържа с рестон, да има едно бутонче, да кажа, ако искаш да видиш специални ефекти, нали? И заека просто натисни бутона и ще останеш невероятно изумен. Моя невероятен пранк. И в момента, в който натисне бутона, Зайка разърса ще се взриви и Зайо ще се садне. И мисля, че пранка ще бъде прекрасен. Разбира се, най-вероятно ще го предупредя да снима, да може да видите неговите реакции. Той, разбира се, нищо не знае за това, което ми предстои. И мисля, че ще е много интересно. И да, направих собствени крави, понеже, нали, вие казахте на Преслав и нямаше начин, направих си фермичка с овце, но трябва да ги поизбия малко, понеже се твърде много. И ако не знаете, за да им порасне козината, овцете трябва да ядат граса на земята. Когато една овца изяде едно парче грас, тогава и пораства козината. Този обор е твърде малък за толкова много овце. Малко съм се пресилил. И докато порасне много, някоя овца го изява и няма за всичките просто и затова няма смисъл. Най-вероятно ще избия някакво сега, за да може да не ми лагва тук. Но както гледам, мисля, че предния епизод се получи добре, дори на този слаб лаптоп, който имам. Така, ще видим с малко, когато аз най-вероятно пътувам към неговата база. Ще видим, вече съм харесал зайка, който ще му направя. Трябва да пофарме малко динамит, да си направя малко gunpowder. Понеже не разполагам с почти никакъв. Да, това е прежата, която съм събрал до сега. Тя няма да ми трябва толкова, ще ми трябва около 2 стака и половина лу, бял. Малко сив за ушите. Два редстоун блока за очите.
мисля, че се получи много готино. Заеби ще му стане бесен най-вероятно, понеже той е голям привърженик на зайците все пак. И е невероятно ексайтнат за следващия патч, в който те ще добавят зайци в природата и ще е супер. Просто все едно пача го е поръчал Зайо. Първо поколение избиване на крави. Най-накрая ще има малко истинска храна. Това е моят Wooten Sword Match. Wooten Sword Match, да. Добре говоря днес. И сега ги поразложим. И това е мой любим момент, когато съм събрал ресурси. Да се преберава базата на преси и да ги счупя. Като правя гигантска кула до максимум хайта 256. Отгоре се вижда абсолютно всичко. И е много красиво. Вижда се от другия ми компютър, от тук може и да не се вижда толкова добре. Това ще видим. Да, моят остров. Бего се вижда, може би ако увлича чънко, ще се вижда по-добре. Но ще ми падне фреймрейта и затова не искам да го правя. Да. Защо? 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 То? О, боже, много съм слаб. Много съм слаб. Просто знаех, че не трябва да снимам, когато съм горе на кулата. Е, ще трябва сега да се върнем, защото поне този път не се изгубих дрешките, защото ако ги бях изгубил, вече не знам какво ще правя. Трябваше много да си ги правя. Момент. Къде падна ли чак? Смятай. Просто играта чака да пусна камерата, за да умра. Сега какво ще правим по въпроса? А, между другото, това е кирката новата, Fortune 3. Breaking 3 ми се падна и добавих книжка Efficiency 4. Мисля, че няма смисъл от друга книга Efficiency 4, мисля, че е достатъчно. И сега най-вероятно ще направим втора количка до тази. И ще ги струшим двете, защото не ми се пада пак да умрам. Кога ще път падна на камера и умра, или се отдавя в лава, или най-вероятно ще изтрия футиджа, поне ще ме срам. И така. Та, говорех, постройките на преси са много интересни. Знам, че тези къщички ще са за вилиджери, най-вероятно. Говориш нещо такова, ще прави някакво си отсе с този ендстоун. Но най-вероятно, когато се върне от Румъния, понеже е доста заед. Онзи ден е играл малко, видях на един от клиповете, който гледах на Ризъл. Може да отидете и гледате неговите клипове, голям печага е той. Най-вероятно ще добавя в описанието и неговия канал, но вие сигурно го знаете много по-добре, отколкото познавате мен. Но няма значение, все пак. Може би се чудите къде съм, но понеже виждате тези прекрасни бикани на Преслав, мисля, че се досещате къде съм. Аз съм високо в небето, всичко под мен е изчезнало. Много интересно, на тази височина се виждаше светът на другия ми компютър, но явно тук няма се виждат. Ние сме на 255 блоки, можем да поставим повече. И сега ни предстои да почупим малко. Това ми е най-приятното. Задържаш бутона, стига додолу. Отнема да разбира се известно време, но аз предпочитам да събирам ресурсите с SilkTouch и да ги чупя всичките на място с Fortune 3. Мисля, че отнема по-малко място. По този начин да се принасят по-лесно ресурси. Трябва да отида отново до Nether, да събера малко Glowstone, понеже нямам никакъв. Този кварц ще ползвам за сградата, която ще строя на острова ни. Но и до нея ще стигнем. Преди това, в този епизод най-вероятно ще почна да строя веригите, които харесах. И ще видите, мисля, че се получи много добре. Реших да направя 4 вериги, които държат самия остров от 4-те краища. Ще са леко полегати, но ще видим все пак как ще се получи, може да променя нещо. Преди това ни предстои да направим пранка на Зайо, който съм много по-ентусиазиран да направя. Шибани крипъри, мръсни, гадни. Защо винаги трябва да ми застава такова неприятно удоволствие? Ще трябва да се размножа пак в цете. Че ме мързе, ги прибирам в отбора. Оп, извинявай, ти не беше нужно да умреш. Но няма проблем. Умри! Малко останаха. И така, приятели, сега е до момента, в който аз ще събера ресурсите нужни за
пранка, който мисля да направя. Той ще е мини пранк, няма да е нещо специално, но мисля, че ще е забавно. И както виждате, бях малко в недъра, събрах максимално гостон, който ще поставя горе, понеже пак е замръзнал. Ще направя просто цялото езерце в голстоун и мисля, че ще изглежда добре. Сега да оставим тези ресурси, които ни трябват в момента, и да вземем опс, и да вземем прежда, как ще ни трябва. Два стака ще стигнат. Вземем малко екстра секс, че малко white grey, няколко черни за опашката. Ще видим как ще направим ушичките. Мисля си, може би розови, може би сиви. Това съм си взел малко розички, да се направя червен дай. Да го смесим с бяло, да направим розов. Като се намеря колко лете, ще има добре. Ето ги. И така. Нека има за секс, че трябва да се експериментира. Зая в момента не е на... не е на сървъра, което е много добре. Днеска няколко пъти влизам, той беше на сървъра. Най-накрая излезе и мисля, че сега ще стигне времето да го построя без да се усети. Какво да ми трябва? Трябва ми два блока редстоун за очичките. Ще взема повече, понеже ще ми трябва и да направя път до... от редстоун, където ще издървявам зайченцето. И какво остана да взема? Бутони. Бутон може да направи на място. Нещо друго, мисля, че всичко е наред. И сега отиваме базата на... оу! Ще ми трябват малко табели. Къде са на табелите? Ето ги 8 табели. Екстра. Взем малко дърво с екстра, че. И сега отиваме към неговата база. Той живее заедно с Боник, с Тенко. И сега доста близко до моята база. Когато съм при тях, ще се видим отново. И разбира се, че забравих да взема динамитът. Не може просто нещо да не забравим. Мисля, че две почки стигнат, но ще ги взема всичките за всеки случай. Да не се случи, да се връщам отново. И така намирам се в базата на Boeing и Zio, която е just around the corner. Сега трябва да намерим подходящо място, къде да поставим зайчето, понеже не искам да правя разрушения. Най-вероятно ще поставя и кобълстон отдолу, да не се струши твърде много, но няма да кой знае какво, все едно един крипър е гръмнал. След че ще е забавно. Ами къде да поставя, да го направя зайка. Погледам, това е новия проект, по който те работиха в последния си епизод. Къде? Не изглежда добре. Добре, аз ще потърся и с малко ще се видим пак. И така мисля, че избрах място, където ще сложа зайчето. Ще ето е тук. Мисля, че ще го видят доста бързо. Аз ще оставя съобщение на зай, когато влиза да снима, за да може да видим реакцията му. То няма да е кой знае каква е реакция, но се надявам да стане забавно. И сега ще почнем да го строим. Да видим само, че къде точно ще попадне. Ето тук може би ще почнем. Така... най-вероятно ще направя най-грозния зай, който е правил някога. Но ще ми извините. Просто не съм от най-добрите билдери на зайци. Може би зайът трябва да ми даде малко уроци. Страна. Така. Ще е доста интересно зайчето. И грозно. И ще е с червени очи задължително, понеже трябва да изглежда страшно. Няма да е добър заек. Както в новия снапшот, ще има един рядък заек, който ще е лош. Не знам дали сте гледали, но изглежда доста интересен новия снапшот. Нямам търпение да излезе. Вече пача.
Мисля, че ще е много интересен с новите животни, новия темпо. Най-много се радвам за новите лампи, които ще ми влязат, ще ми бъдат много-много потребни за езерцето, което аз правя, както знаете. Не така. Езерцето отдолу, може би Goldstone лампите ще ги заменя с новите лампи, когато излязат. Видим как ще изглежда. Надявам се и те да топлят, защото ако не топлят, нямам много идея. Поне знам за Goldstone, че топля. Така, сега отгоре тук да започнем. Сега изглежда доста грозно. Но ще видим. Трябва малко розово. Така, това ще може светло. Ще съм отстрани. Така. Така. Тази страна оправям крачето. За сега не е много зле, като поставим очите, мисля, че ще заприлича нещо. Да му поправим опашката, мисля, че ще е готово, малко черно. Така. Изглежда малко дебел зайка, но няма значение. Така, сега да му направим очите. Много се чуя какъв сега направя очите, но ще го измислям. Трябва да го погледнем отгоре няколко пъти, как се вижда. Да ги видим първо. Розово. Розови с... може би с малко сивичко. Ето е така. От другата страна. Ау, правим още розово. Ето толкова ще ми стигне. Две, три. С малко сиво. Видим как изглежда. Ау, мисля, че изглежда ще бъде добре. Да. Колкото толкова от мене зайци. Може би след този пранк заедно ще ме научи да строя зайци, понеже ме възмязам много зай. Не. Аз съм радостен как се получи. Не знам, ще кажете дали ме хареса. Много хора вероятно няма да им хареса, но... аз търсих какъв дизайн мога да направя, но не намерих кой знае какви дизайни. И този ми харесва. Сега вътре трябва да го заредим с динамит. Ще сложа само две парчета, понеже не искам да стане нещо лошо. Така. Ще сложим едно тук и едно тук. Не, ще ги преместя малко напред. Едно тук. Не. Сега трябва да поизкопаем малко. Така, първо ще поставим редстона. Така. Може би ще трябва да се отдръпне малко. Не. Това ли? Ще има проблем. Ще сме готови, приятели. Мисля, че още едно назад. Вънхен срещна. Зайка, когато го затворя. Дали пък не трябва да го дигна едно нагоре? Ще стане много дебел, мисля, ако го дигна едно нагоре. Мисля, че така изглежда добре. Или, що горе добре. Главата му е голяма, точно какъв май... Не, мах се! Не. Точно ти не ми трябваш. След така, добре не съм достатък. Точно ти не трябваш. Не гръмвай! А, умри! С кой сорт съм? О! Добре. Make sense. Така. Сега... трябва да поставим... земята. Тук. Да, можем да го поставим с тук. Супер. Супер. Наперче. И мисля, че сме почти готови с нашия мини пранк.
така. Сега затваряме тук. И ще му оставим някакви табелки. Резал плезификата. Трябва ни едно бутонче, бутонче, бутонче. Сега нямаме бутон, разбира се. Трябва да се връщам до паста. Не, не, добре, ще видим с малко. Трябва бързо да се върна до паста. Сетих се, че имам си отъгъч. Просто ще взема едно камъче. Сме готови. Ето бутончето. Можем да продължим. Така. Сега накрая ще го поставим, понеже... сега, какво да му напишем? За специални ефекти натисни бутона. Съждавай се на сайтчето от Didoli. Да ти хареса. Мисля, че е напълно достатъчно. Дали ще се усети, че ще се взриви или не. И... мисля, че е готово. Изглежда доста evil. Понеже сме в Evil Craft, трябва да сме evil. Anyway. Приятели, най-вероятно това ще е краят на моя четвърти епизод в този невероятен сървър. В този епизод не работихме по нашия остров, но в следващия обещавам, че ще напредна доста с него. Понеже искам вече да почне да приема красив вид отдалече. Много съм ентусиазиран за вергите, които ще правя, и искам най-накрая вече да почна да строя постройката отгоре, къща. На няколко етажа, понеже ми писна да съм на катун отпред с 20 честа и да нямам дори къща къде се скрия вечер. И беше много приятно, че бяхте моя публика, както винаги. Ще се видим след около 6 или 7 дни. Следващия епизод ще е приблизително след около седмица, понеже ще ходя малко на почивка аз. Ха-ха! Ще ходя към Созопол на море. Да се позабавлявам, понеже, нали, затова съм се върнал в България главно, да ходя на море. И няма да се взема нито компютър, нито нищо. Ще ми е малко трудно да правя епизоди оттам. Така че след седмица очаквайте следващия епизод. И само да погледна координатите, да ги кажа на Зайо, да влезе и да дойде тук. Понеже забравих да го направя. Ха-ха! Клео Макс, хао пълис. Рип! И така. Беше много приятно отново да бъдете моя публика. Ще се видим в петия епизод. Ахой!